Здравейте, аз съм FloraNJ и съм от каналът на FloraNJ and Sofa и сега ще направя ревю на всичките ми фигурки от 5-ти сезон. Абсолютно всички. Първата ми е тази Джей на Джей. Само да даде на фокус. Ето го лицето. Той ми е прозрачен, но е много готин, на мен ми харесва. Това е Джей Ерджицу, който тези с по-странните ръце и крака на мен ме кефи. Гадното им нещо, двете им гадни неща са, че когато си купувате фигурката и когато слагате тези ръце, когато ги сглобявате, много трудно се слагат, после много трудно и се мърдат. А краката много падат, особено на този Джей и на този Моро, много им падат краката. Така, следващия е Лойд Кол в обикновеното си облекло от 5-ти сезон. Ето му го и лицето. Това е Кол Ерджицу, който си е с хубавите ръце. От серията OBM, а това е от серията Уе. Ето му го лицето, много не се личи, особено устата, понеже цялата глава е оранжева като портокал. Това е взем в обикновеното си облекло от 5-ти сезон. Той има две лица, ето го едното, ето го и другото, но аз редовно използвам това синьото. Ето го. Ето го и Зейн от Ерджицу. Той е много готин, нищо че с тези ръце и крака. В интерес на истината, като го сглобявах, не помня дали бяха трудни бутането на тези ръце, но изобщо не му падат краката. И на този Моро изобщо не му падат краката. Най-съм доволна от тази серия от Моро и от Зейн. А най-недоволна от Джей и от Моро в тялото на Лойд. Така, следващата ми фигурка е Кай от 5 сезон, само че с тези ръце. Аз ги имам и с обикновените и с тези. На този също много му падат краката, но маската му е много хубава. Много му падат краката. Ето ми го и по-хубавия Кай. Ето лицето. Само да сложа маската също, че с една ръка ми е малко трудничко. Това ми е фигурката на Кай от Ерджицу. Събрал съм всички от Ерджицу и всички от 5-ти сезон от нинджите. Добре, Лойд и ние не съм ги събрала, понеже в 7-ми сезон и тях ги има с Ерджицу. Така да знаете, звука на пръхсмокачката не е от нас, гледам мини призрака. Неговото лице обаче ви се виждат очите и устата. Да. Следващата ми фигурка е на Лойд, която много я търсех. Изключително много се рових и най-накрая се радвам, че я намерих, само че това не е истинското му лице. Това е едно друго от Златна нинджа. Но пак ми харесва, понеже другото лице беше по-хубаво, но когато му сложих маската след лицето и очите не му се виждаха, бях обяснила в един мой клип, но в канала FloraNJ. Това е Ния от 5-ти и в 6-ти сезон участва. Само 2-3 епизода имаше костюм като на ето такъв на Кай. Иначе да, не е много готин, сега ще ви покажа лицето и сам лицето е малко, да. Но това на мен не ми пречи. Другата Ния си я дадох, понеже имах две. Се бях разменила за ето този Зейн. Това ми е Сенсейво от 5-ти. Участва в някои серии от 6-ти, или май в целия сезон, не помня.
И в 7 сезон го има с тези дрехи, но дрехите му повече блестят. Само че шапката му е на лошия ву от GLB. Това е от някаква си LY беше всъщност серията. Шапката му беше златна, но аз я смених, понеже тази повече ми харесва. Има ето този Моро. И този Моро в тялото на Лойд. Сега само да ви покажа. Ето му го лицето. Малко ме тъпо, че го намерих от тази серия, но никъде не можех да го намеря с тези ръце и крака, но поне го имам пак. Ето го и този призрак. Той е по принцип от Ерджицу. Той е пак от Ерджицу, но ми е от себе той с един призрачен дракон. А отделно фигурките имат обикновени маски, ето такива. Даже и този, но сега той ми е с една друга, която си е пак от комплекта. Това ми беше първия Lego Ninjago комплектът с тази фигурка. И последната ми фигурка е този призрак на Голтар, която ми е първата фигурка с ето такова, като истински дух, нали? Сега ще ви кажа всичките от кои серии са. Тази не знам, не си мисля, че от тази с златната Ninja Dev 1. Тази е от Уе, тази не знам, понеже ми е подарена. Тази е от OBM, тази е от някаква серия Леле. Тази е от Уе, тази е от Уе, тази не знам, подарена ми е. Тази е от OBM, тази е от GLB, тази е от Bella, тази от LY, тези двете са от Уе, тази от себе той и тази от Лепкю. Така, надявам се да са ви харесали тези фигурки, абонирайте се за този канал и долу в описанието ще има линк и към моя канал и към този на Софа. Чао!